Bloomberg TV България отбелязва 10 години. Господин Рангелов, какви бяха вашите мечти, вашите планове и вашият бизнес път преди 10 години, 2015 година? 2015 година бяхме вече тъкмо на една годинка като компания. Бяхме наели първите си служители, тъкмо бяхме спечели едно състезание Pioneers Festival от 1600 компании от 98 държави и то ни даде един такъв много значим и важен тласък в този ранен момент. Но като мечти, като планове, като амбиция бяха все така големи и глобални. Ще пожелаете ли нещо на зрителите на Bloomberg TV България? Бих искал да пожелая на зрителите на Bloomberg TV България никога да не намаляват амбицията си и винаги да я увеличават. Света и пазарите са една необятна вселена, която винаги може да поеме повече. И така че единственият избор, който всеки има е дали иска да завземе по-голям пай от него.